За един съдебен казус Турция праща призовка на българин. Бившият граничен полицай Михаил Цонков, който през 2008 при изпълнение на служебния си дълг простреля смъртоносно турски рибар бракониер, трябва да получи обвинителен акт от турски наказателен съд. У нас делото беше прекратено преди 7 години. По темата работи Цеца Алексова. Април, преди 9 години, в района на Резово, Михаил Цонков и негови колеги от гранична полиция задържат трима бракониери, ловили калкан в наши териториални води. Единият оказва съпротива, ранена и в последствие почива. След близо 2 години съдебните дела бяха прекратени. Днес обаче Михаил Цонков и колегите му Живко Петков и Николай Тошков са призовани в Турция като обвиняеми. Срещу тях са повдигнати 4 различни обвинения. Нямам идея още какво е. Документация, с която да се запознаем, нито адвоката е могъл да се види, нито нищо все още. Чакаме да видим какво ще се получи. Адвокатът на Михаил е категоричен, че няма искане за екстрадиране. За сега. Но на 21 март Михаил и колегите му трябва да се явят в съда в Кърклари. Разбирам, че в Република Турция има образувано самостоятелно наказателно производство. Доколко това е допустимо, не бих могъл да кажа до толкова, доколкото не съм запознат с турското законодателство. Бащата на Михаил, който преди 9 години мотивира хиляди българи да подкрепят сина му в подписки, сега е притеснен. Тежко е, защото ние живяхме година и 9 месеца, живяхме в този ужас и сега се връщаме наново. Ще се преборим. А Михаил е убеден в невинността си, както и в това, че ако сега попадне в същата ситуация, отново би защитил страната си по този начин. Който и да е, дори един пожарникар да вземем, и седнах да го питат, ако утре се опариш от огъня, като се запали една къща, ще влезеш ли вътре? Гордо така ми звучат думите. Винаги ще се действам по съвест и както по закон и както трябва. За новините наново от Бургас, Цеца Алексова.